Здравейте, казвам се Николай Янев и съм част от екипа на Проект Learning. Днес сме се събрали с нашия гост, лектор Трифон Трифонов, да говорим за корупцията. Един от много дискутираните проблеми на българското общество през последните години. От една страна, ние често чуваме обвинения в корупция, анализи, виждаме емоционални реакции на публиката. От друга страна, това неуморно говорене срещу корупцията и често политизирано, рядко стъпва върху експертно познание. Често то почива върху обтекаеми публични заявления и партийна риторика. За да попълним тази празнота в нашите познания, днешната лекция ще се опита да хвърли светлина на престъпната природа на корупцията по отношение на приетото в момента законодателство в нашата страна и промените, които се извършват в него. Тя също така се надява да даде знание за специализираните институции и едни добри практики, които се прилагат по света за това да бъде ограничена корупцията по високите етажи на властта. Съдържанието, надяваме се, е достъпно както за студенти, така и за хора, които работят в тази област и са в началото на кариерните си стъпки. Нашият гост днес е Трифон Трифонов и аз ще го поканя да се представи накратко. Благодаря за предоставената възможност, господин Янев. Както споменахте, казвам се Трифон Трифонов. Завършил съм право и финанси в Университета за национално и световно стопанство. Хоноруван преподавател съм също в този университет, както и в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Преподавам дисциплините противодействие и спиране на пари, противодействие на корупцията и отнемане на законно придобито имущество. Преди да започна преподавателската си дейност, повече от 12 години съм се занимавал активно на терен с тази материя. През годините съм работил като агент в финансовото разузнаване на Държавна агенция национална сигурност и корупцията за отнемане и комисията за отнемане на законно придобито имущество, където съм бил директор на дирекция превенция на корупцията и почти 3 години главен секретар на комисията. С преподавателската си дейност се старая да предам опита и знанията си на хората през призмата на практиката. Освен това съм съавтор в наръчник, научно издание, сборник и учебник в сферата на антикорупцията и повече от 18 години юридически стаж. Благодаря за това въведение. Като граждани често сме свидетели на дискусии, както споменах в началото, анализи и политически послания, които препращат към корупцията. И тази дума изглежда като че ли съдържа обяснението в себе си. За всички е очевидно какво е това корупция. Обаче, като направим една крачка и минем зад тая риторика, се оказва доста трудно и това го наблюдавам с студентите, когато им задам въпроса да отговорят на простото питане, що е то корупция? За да разберем природата на това явление, ще ви помоля да ни снабдите с една работна дефиниция, едно работно определение на всички тези престъпни деяния, които обикновено обозначаваме с този термин – корупция. Така е, всеки ден по няколко пъти чуваме от различни източници думата корупция. Понятието корупция се употребява с различно и понякога неясно съдържание. Гражданите и медиите говорят за корупцията, когато са недоволни от дейността на публичната администрация, от органите на държавата и местната власт, но в много случаи това е невярно или неточно. Всъщност тя може да се срещне навсякъде около нас, при наличието на конкретни предпоставки и среда за развитието й. За понятието корупция не съществува еднозначно определение. Могат да се срещнат много и разнообразни определения. Причината за това е, че понятието за корупция не може да бъде сложено в рамка, а следва да се изличат определения от различни нейни проявления. Корупцията от латински означава в буквален превод разваленост, разложение. Всъщност наличието на корупция подкопава всички обществени отношения. Тя може да бъде класифицирана по количествен признак, като голяма и малка, според размера, измерен в пари.
Друга класификация разделя корупцията на административна и политическа. Световната банка определя корупцията като дребна и корупция, която е стигнала до превземането на държавата. Под превземане на държавата следва да се разбира овладяването на основните лостове на държавно управление в законодателната, съдебната и изпълнителната власт от групи за влияние, които работят в тяхна полза, а не в полза на обществото и обществените интереси. Едно от харесваните от мен определения за корупция е, че тя е поведение, изразяващо се в нечестно използване на власт или позиция, което има като резултат поставянето на някого в по-добра позиция от другиго. Една от най-известните дефиниции за корупция е създадена от Transparency International, според която корупцията е злоупотреба с поверена власт за извличане на лична изгода. Каквито обаче и определения да се формулират, е важно да се знае, че корупцията ерозира гражданския морал и е една от основните причини за недоверието в институциите. През годините по-силно осъзнаването, че борбата с корупцията е водеща за правилното функциониране на държавността и освен с вътрешни се създават и международни актове в тази посока. Всъщност до началото на 70-те години всяка държава сама търси начин да спре разпространението на корупцията чрез националната си правна рамка, в повечето случаи с наказателно-правни мерки. Дебата, свързан с изработването на международни правни актове, касаещи корупцията, стартира в началото на 1980 година, а първите антикорупционни конвенции са факта през 90-те години, 1990 година. Това беше интересно въведение към природата на корупцията и различните гледни точки, които дават различни дефиниции, използвайки разнообразни нейни признаци. Когато определяме едно престъпление, разбира се, тук в България се сещаме на първо място за наказателния кодекс, който картографира нарушенията и санкциите, които се налагат за тях. Това понякога обаче може да скрие от широката публика факта, че в България имаме и специализирано законодателство, което е в сила и което е направено специално за това да се работи по случаи на корупция, на корупционни действия, със специален акцент в високите етажи на държавата и на властта. Можете ли да ни кажете нещо повече за това? Да, разбира се. Освен наказателния кодекс в България, съществува и специализирано законодателство. Още през 2018 година беше приет Закона за противодействие на корупцията и отнемане на законно придобитото имущество, който в последствие претърпя промени през 2023 година и се създаде Закона за противодействие на корупцията. С закона от 2018 година се отговори на необходимостта от създаването на по-ефективен механизъм за противодействие на организираната престъпност. Очертават се механизмите за борба с корупцията по високите етажи на властта. Законът имаше за цел да се защитят интересите на обществото чрез ефективно противодействие на корупцията, създаване на гаранции, че лицата, заемащи висши публични длъжности, изпълняват правомощията си или задълженията си честно и почтенно, при спазване на Конституцията и законите на страната, както и предотвратяване на възможностите за незаконно придобиване на имущества и съответно разпореждането с него. С приемането на Закона за противодействие на корупцията и отнемане на законно придобито имущество, така наречената гражданска конфискация беше поставена в центъра на разсъжденията и ефективността и като механизъм за противодействие на корупцията в България. В българското законодателство не съществува легална дефиниция на понятието гражданска конфискация. В наказателния кодекс на САЩ съществува такава и гражданската конфискация е определена като легален термин. Той е общоприет в международните среди, занимаващи се с отнемането на активи,
придобити от престъпна или незаконна дейност. Основната идея за възникването на института на гражданската конфискация се състои в обстоятелството, че често чрез конвенционалните способи на наказателното и административното право и процес не може да се достигне до имуществото, което е придобито от незаконна или престъпна дейност. В доклада на Комисията до Европейския парламент и Съвета относно напредъка на България по механизма за сътрудничество и проверка още от януари месец 25 януари 2017 година по отношение на показателя ефективни мерки срещу корупцията, тогава се сочеше, че разработването от страна на правителството на актуализирана национална стратегия за борба с корупцията е важна стъпка, но остава предизвикателството да се осигури изпълнението на тази стратегия, да се приема необходимата нормативна уредба и да се създадат предвидените институции. Като препоръка в доклада тогава беше изведено да се приеме нова нормативна уредба относно борбата с корупцията в съответствие с целите, изложени в стратегията за борба с корупцията, и да се осигури прилагането на тази уредба, както и да се създаде ефективен орган за борба с корупцията. Предприетите от България законодателни мерки чрез приемането именно на този закон въведоха единен антикорупционен държавен орган за осъществяването на политиката по противодействие на корупцията и отнемане на незаконно придобитото имущество. По този начин се създаде необходимата връзка между функциите по превенция на корупцията, проверка на имуществените декларации, установяването на конфликта на интереси и отнемането на незаконно придобито имущество, като дейностите по противодействието на корупцията се засилват чрез събиране, анализиране и проверки на сведения при по повод информация за прояви на корупция на лица, заемащи висши публични длъжности. Това обединяване на функциите беше важно, тъй като конфликтът на интереси и корупцията често са в основата на необяснимото забогатяване на съответните лица. Така се създава възможност постигнатите вече резултати и утвърдените добри практики в областта на гражданската конфискация да бъдат запазени и доразвити. Разглеждайки корупционното поведение като обществено явление, бе посочено, че обективната последица е придобиването на незаконно придобито имущество, като тя може да е в полза на лицето или в полза на трети лица. Именно срещу този елемент въздейства гражданската конфискация. Тя е процедура на граждански съд срещу незаконно придобитото имущество и дава възможност то да бъде отнето в полза на държавата. Определяйки получаването на неследващи се облаги и всякакъв друг вид имущество като един от основните мотиви за корупционно поведение, широките възможности за отнемане по отношение на субектите са една от характеристиките на гражданската конфискация, която най-ясно я дефинира като ефективен механизъм за противодействие на корупцията. Когато субектите могат да бъдат лишени от незаконно придобитото имущество от корупционното си поведение, независимо от това на чие име те са придобити, това играе ролята на възпиращ механизъм израз на заложения в европейското законодателство принцип престъпността не си струва. Чрез гражданската конфискация придобитото имущество, получено от корупционно поведение, може да бъде отнето в полза на държавата, независимо от това дали е получено от самото лице или от трети лица, физически и юридически лица. Успоредно с това, за започването на финансово разследване и евентуално последващо отнемане не е необходимо лицето да бъде осъдено. Така се избягва някои от проблемите, пред които се изправят правоохранителната система и усилията си за противодействие на корупцията, т.е. доказването при извършване на корупционни престъпления и ограничените възможности за отнемане на облагите от такава дейност, предвид личната наказателна отговорност. Естествено, гражданската конфискация е само един от инструментите
за противодействие на корупцията, тя не следва да се разглежда като единствен способ, а заедно с методите, включени в административни, управленски, образователни, наказателни и граждански подходи, като част от една обща система за превенция и противодействие на това обществено явление – корупцията. Искам да отбележа, че за първи път с закона, приет през 2018 година, е легално дефинирано понятието за корупция. Корупция по смисъла на този закон е налице, когато в резултат на заеманата висша публична длъжност лицето злоупотребява с власт, нарушава или не изпълнява служебните си задължения с цел пряко или косвено извличане на неследваща се материална или нематериална облага за себе си или за други лица. Изрично е посочено разпоредбата в член 3, алинея 1. Регламентирани са механизмите за предотвратяване на корупционното поведение на лицата, заемащи висши публични длъжности, условията и реда за деклариране, проверка, анализ и оценка на имущественото състояние, условията и реда за установяване конфликт на интереси, промяна на декларациите за имотно състояние и конфликт на интереси, както и засилване на правомощията на инспекторатите и натоварването с функции по проверка на декларациите и за имотното състояние на служителите във всички администрации. Много добре. Вие разказахте наистина подробно за това, кои са нормите отвъд наказателния кодекс, които се занимават с проблема на корупцията и влязохте в техните детайли, но всъщност законите сами по себе си не са достатъчни, за да бъдат изпълнени до край едни ефикасни антикорупционни политики. Освен законите, ние се нуждаем и от институции, които да ги прилагат. Знаем, че полицията и прокуратурата се занимават с разследване на корупция и с наказателното им преследване. Но бихме ли могли да посочим, да разширим малко кръга на тези институции, като посочим и специализираните такива, които са включени в превенцията и борбата с корупцията от висок профил по високите етажи? Да, така е. Проблема с високите нива на корупцията в България, най-вече тази по високите етажи на властта, беше сочена от европейските институции като основна пречка пред страната ни за влизането в Шенген, за получаването също на средства, за подпомагане от различни европейски програми и така нататък. Както казах преди малко, с закона от 6 октомври 2023 година се създаде Комисията за противодействие на корупцията. Тя именно е този специализиран орган в България в борбата с корупцията по високите етажи на властта. Комисията е независим, специализиран, постоянно действащ орган, юридическо лице на бюджетна издръжка в град София. С промените в гражданската конфискация остана да съществува самостоятелно чрез Комисията за отнемане на незаконно придобито имущество самата гражданска конфискация. А останалите функции бяха доразвити с повече правомощи и взаимовръзки именно с тази Комисия за противодействие на корупцията. Тоест, за да обобща, беше извършено разделяне на функциите. Гражданската конфискация беше самостоятелно управлявана от отделна комисия. Останалите функции, които изброих в предходната си част, бяха поети от Комисията за противодействие на корупцията. Функциите на комисията, освен аналитични по изготвянето на анализи и методологии и разработването на антикорупционни мерки, са предвидени оперативни, свързани с приемането и проверката на декларации за имущество и интереси, с проверката на постъпили сигнали от граждани и чрез медиите, осъществяването на проверки на имуществено състояние, на производства за установяване на конфликтни интереси. Въвежда се възможността всеки, който разполага с данни за корупция и за конфликт на интереси по смисъла на този закон,
за лице, заемащо висша публична длъжност, да подаде сигнал до тази комисия. На тази основа комисията чрез нейните органи може да осъществява оперативно-издирвателна дейност, като основни цели са превенцията, предотвратяването и санкционирането на нарушенията в дейността на лицата, заемащи висши публични длъжности, свързани с прояви на корупция, придобиване на сведения и информация за действия или бездействия, които разкриват прояви на корупция, и предоставянето на сведения и информация на съответните органи на съдебната власт, както и на разследващи органи, и изготвянето и съхраняването на веществени доказателствени средства и предоставянето на съответните органи на съдебната власт. Предвидена е изрична възможност органите на комисията да използват специални разузнавателни средства, което гарантира ефективност при противодействието на корупцията. По този начин се осъществява един комплексен подход в борбата срещу корупцията по високите етажи на властта. В прерогативите на комисията е включено и осъществяването на държавната политика по превенция на корупцията на законодателно ниво. Комисията събира и обобщава и анализира информация за националните антикорупционни политики и мерки, извършва анализи, разпространява и предлага мерки за превенция и противодействие на корупцията и координира прилагането им, в това число и по сектори. Осъществява дейности по разпространение на информацията, свързана с противодействие на корупцията, включително и антикорупционни политики и мерки. Комисията също така осъществява производства по конфликт на интереси по отношение на лицата, заемащи висши публични длъжности, а за служителите в администрацията проверката се осъществява от инспекторатите или от комисии от специално натоварени за това лица. Всъщност, дейността на комисията може да бъде обобщена по някои основни направления: превенция, оперативно-издирвателна дейност, разследване на корупционни престъпления, случаи по реда на Наказателно-процесуалния кодекс, проверка на декларации на лицата, заемащи висши публични длъжности, и установяване на конфликтни интереси. Благодаря и за това въведение в институционалния свят, който се занимава с превенцията и противодействието на корупцията, особено в публичната сфера. Като казах публична сфера, обаче, ще ви задам и един провокативен въпрос. Ние чухме и определенията за корупция, които препращат към публична власт, публични средства, бюджетни пари. Ако отворим страниците на вестниците вече виртуално, за разлика от едно време, когато можехме да ги разгърнем, ще видим, че и заглавията, които са посветени на тази тема, се занимават с хора, които заемат високи обществени позиции. Възможно ли е обаче подобна злоупотреба с доверие и с поверени средства, подобни на тези, които наблюдаваме в публичната сфера, да се случат и в частния сектор? Възможно ли е да говорим за корупцията извън рамката на държавната власт? Така е. По-малко се говори за корупцията в частния сектор, но тя съществува и там. Това противоправно явление, освен в публичната сфера, се разпространява и в частната такава. Там, където има монопол при вземането на решения, независимо дали става дума за частния или публичния сектор, възниква възможността за появата на корупция. Съществува и рамково решение за борба с корупцията в частния сектор още от 2003 година. Може да се каже, че частната корупция е сравнително нова в аналитичната практика, тъй като по принцип се приема, както и вие споменахте, че корупцията е преди всичко проблем на държавното управление и в този смисъл не се отнася до управлението на собствеността в частния сектор. При корупцията в частния сектор се наблюдават явления и практики, които са до голяма степен подобни на общата корупционна среда в страната. Подобряване на корпоративното управление, въвеждането на високи стандарти за финансова отчетност и прозрачност е един от методите за решение на проблема с частната корупция. За онагледяване на корупцията в частния сектор и за по-добро разбиране от аудиторията обаче ми се иска да дам примери за такива. Например, банкер в частна банка получава подкуп за отпускането на кредит. Служител в дружество
е получило подкуп, за да купи некачествена стока и така се засягат интересите на съответното дружество, както и злоупотреби на длъжностни лица, на които е поверено управлението на дружествено имущество и много други подобни случаи. Много често е възможно да има своеобразно преплитане между корупцията в частния и в публичния сектор при организиране и провеждане на процедури по обществени поръчки. Негативните последствия обаче настъпват отново върху всички нас. Да, това е един малко различен и не по-малко интересен поглед върху феномена на корупцията, който ние тук в България виждаме доколкото ни засяга пряко, но всъщност това, което не виждаме е, че гражданите в много други страни, включително в страни, които често са определени като модел, също имат своите забележки към начина, по който се прилагат антикорупционните политики. Подозрението, че властта е корумпирана, не е присъщо само на българското общество, а и на други, на които ние гледаме като че ли с възхищение. Като говорим за това, което се случва навън, бихме ли могли да кажем също така и какви са тези успешни практики, към които България би могла да погледне? Преди да отговоря на въпроса, бих искал да кажа нещо много важно. Класическите методи за противодействие на корупцията са три. Това са превенция, образование и наказателно преследване. Превенцията означава да не се допуска възникване на корупцията. Превенцията включва широк кръг дейности, насочени към преодоляване на причините за появата на корупцията. Те са свързани преди всичко с изследване на тесните места и рисковите зони за появата на корупцията в администрацията, с подобряване на технологията на административната дейност, подобряване на отчетността, осигуряване на повече прозрачност по отношение на имущественото състояние на служителите и засилване на вътрешноведомствения и гражданския контрол. От друга страна, наказателното преследване на корупцията осигурява справедливо наказание на корумпираните, като в същото време има и силно възпиращо действие. При тежките форми на корупция, наказателното преследване се счита за единствен ефективен метод. Образованието е най-безспорното и успешното средство за борба с корупцията. Образованието срещу корупцията означава изграждане на системи за противодействие тъкмо на върховите постижения на страните, които чрез образование се борят с корупцията, ми се иска да поговорим. За необходимостта от въвеждането на антикорупционно образование и подготовка на специалисти в тази сфера се акцентира и в международен план, разбира се. В Конвенцията на ООН срещу корупцията в член 13 се подчертава важността на антикорупционното образование като елемент на превенцията на корупцията. В Конвенцията е записано, че всяка държава, страна по нея, предприема подходящи мерки за насърчаване на активното участие на индивиди и групи извън публичния сектор, като гражданското общество, неправителствените и местните организации в предотвратяването и борбата срещу корупцията, както и за повишаване на осведомеността им във връзка с съществуването, причините и сериозността на корупцията и заплахите, които тя поставя. Държавите трябва да предприемат дейности във връзка с публичната информация, които допринасят за нетолерирането на корупцията, както и на образователните програми, включително в учебните планове на училищата и университетите. Повече от 40 държави съобщават за образователни инициативи в областта на антикорупцията и почтенността. Във всички степени на образование – начално, средно и висше. Образованието се очертава като основен инструмент за предотвратяване на корупцията. Наблюдава се снижаване на възрастовата група на децата, които биват включени в програми за антикорупционно образование. Все повече се акцентира на факта, че не е достатъчно антикорупцията да се преподава на ученици в гимназиалните класове, а
за ефективната и трайна промяна на ценностната система и за възприемането на активни граждани е необходимо като сегмент от гражданското образование да бъде застъпен още в най-ранна детска възраст. Добри примери в тази посока са, разбира се, Италия, Естония, Словакия, Румъния, Австрия. В Германия като добра практика може да се очертаят инициативите в детските градини, посветени на седмицата на полицията, които се провеждат през първи и втори срок. Впечатляващо е ситуацията в Хонг-Конг, където се създава и внедрява програма за антикорупционно образование в образователната система, която обхваща децата и младежите, забележете, от 4 до 22 годишна възраст. Обучението по антикорупция е практически насочено, интерактивно и въвлича не само обучаващите се деца и ученици, а и представителите на бизнеса, родители, родителски организации и други. Това беше интересен отговор на въпроса за добрите практики. Всъщност образованието се оказва, че е най-доброто средство, защото всички други мерки, за които хората обикновенно мислят и които обикновенно очакват да видят, са свързани с наказание на виновните, но актовете на корупция вече са се случили, щетите както върху публичното доверие, така и върху публичните финанси са нанесени. Всъщност рядко ние поглеждаме към тези по-ранни стъпки в формирането на човека, когато именно се създават границите, които всеки от нас, всеки гражданин знае, че не трябва да преминава. В крайна сметка не могат да бъдат толкова силни законите, писани на хартия, колкото законите, които са заложени в нас самите, колкото собствените ни морални и етични норми. Все пак, можем ли да посочим и нещо друго от практиката? Борбата с корупцията е един динамичен процес, който изисква много споделяне на добри практики, поради развиващите се постоянно техники за осъществяване на това негативно явление, съобразени с особеностите на съответните нации. Впечатляваща е дейността в тази насока на организации като Съвета на Европа, Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, Организацията на Обединените нации, Европейския съюз. Важни актове в тази посока са Конвенцията на Организацията на Обединените нации срещу корупцията, Гражданската конвенция срещу корупцията, Конвенцията за подкупване на чужди и длъжностни лица в международни търговски сделки, различни стратегии за борба с корупцията и така нататък. Основната им цел, разбира се, е търсене на решение на наднационално ниво и уеднаквяване на стандартите за противодействие на корупцията в целия свят. Благодаря за това въведение в темата за корупцията, антикорупционните политики и институции, с които нашата държава разполага. Слушателите на тази лекция могат да се запознаят в приложените файлове с една кратка библиография, която би им била от полза, ако решат да разширят познанията си. Те могат да проверят и знанията с няколко тестови въпроса, което аз направих докато слушах лекцията. В заключение имате възможност да отправите едно послание към студентите и всеки друг, който би станал участник в този курс. Както споменах и по време на моето изложение, моята основна цел е популяризирането на мерките срещу корупцията и така се надявам, че дори и чрез тази лекция, тъй като и през годините съм имал възможността да бъда част от множество инициативи, които са имали за основна цел да противодействат на това негативно явление, така да се съсредоточат в образованието си, тъй като той се оказва, че е най-силният механизъм за противодействие на корупцията в бъдеще. Благодаря и до нови срещи. До нови срещи.